А пък и съдната там си. Беше 10-20 хиляди човека, всичките не знаят, което е яко. Бех някакъв известен мейдж. Пишеха ми съобщение да ги пусна на арената, нещо ги биеха. Добре, обаче да не слушахме някаква история, какво говориш? Аре, трябва. Ами, аз не разбрах. То, не, нищо не стана. Ама, някакъв... Защото те страх се скараш на биската, не се скарате, нали? Да, но той беше интенсизиран, иска да го става да си добър шестове. Да, бе, нека. Ама все пак и него не го слуша, нали? Не, аз нямам. Извинявам се, ако му беше. Не, няма какво да извинявам. Е, вие сте бати джентълмените заеми. Аз съм абсолютен джентълмен. Да, бе, но... Добре, това, защо тичаме? Искам аз бавно да сложа ви да разглеждаме всека една принтера. Не, бе, принцип, ето, лампа, каква е, аз винаги да, си отделям време да. За гледа, обаче тук това го знаем, това е хайва. Мога да покажа неща, които ти не знаеш, примерно. Искаш ли покажа, Пепи? Оу! Мога да покажа, Пепи? Пепи, бодис, айв. Пепи, гледа. Като Кеван си бодис. Чай малко да искам да ще покажем на Пип. Ама той пъде нещо гледа. Да. Е, това видиш ли? Е, това като го целно ще се мърда, гле. Това знаеш ли? Баси, е, не. Да. Не така. Чакай, какво правим тук? Последната мисия ли е това и защо сме екипирани в тия състоя? Май предпоследна. За да мога да... Ще ушикаме в космос. Ще снимаме някакъв ефтин до пробен порно функционал, се. С екип. На тук. Охо, имам снайпер с 18 патрона. Знаете ли, какво ще ги правим сега? Ле-ле. О, ние към кулата сме тръгнали, нещо. Да, бе, нещо, така не се трогаме. Умирам. Няма между такова, не ме се плашкаш. Можах да умря. Не ме се плашкате след мен. Ядате, тук е карчето нещо не разправяш, тук е нещо разправяш. Охо. Да, да, пирамидата най-накрая. Ай, тук да си направите снимка с мен. Не, тук нали правихме снимка, тук е някакво гадно мощно. Само с ромката си правите снимка. Ама той ромката ги инициализира, как се казва. Той ги прави, аз ние нищо не помня. Се прави на таком, а Иво нека потвърди, че тази година имаме снимка и с ромката и с мен, и той качи снимка само с теб, аз съм обиден. Е, не може така. Да, бе, знам, струва, че сме го правили, бе, хора, но не е мисля. Аз съм дискриминиран, брат. Ау, пасия. Сега тук това е същото, това е същото ниво. Май да, което го бяхме проверили. Нали после изчезна? Помните ли, че преди изчезна, а сега няма да изчезна? Бега, ние бегахме се. Нещо. Или не бегахме. От тук. Бегахме, това страшно. Тот. И сега. Вие защо не ме изчакат това? Аз съм се спит с курчето също. Аз го бих. Аз съм се спит с това. Църквата. А вие като правя спешъл, виждате ли го? Да, бе, да. Аз създаваш някакъв порт. Помачко ли да? Ау! Аз съм брех, някой ще се върне ли, моля ви? Пепи ще трябва да се върнем. Нема как да се върнем там, бат. Нема как да се върнем там. Много високо паднаха. Не, аз умрях долу, но то ме върна горе. Аз няма как да се върна просто, защото... Ау, това ме бутна. А, ли ти бяхам това? Е, не, Пепи, това ще ти хареса. А, да. Към пирамидата. Е, затова ти казвам, че играта ми кава. Тук там се появи някакъв ефект и нещо, което е супер креативно направено заедно. Тук сме си едно в средата на... в сърцевината на... създата на смъртта. Принскрин. Ето. Аз го записвам, да? Сесията са, в която една малко почне да я записвам. На YouTube. За нашия архив. Аз с малко ще пусна камера. Тук е някаква много тъмна и тъмница, бе. Вие контролирате ли си хората, вие не? Какви хора, бе?
Биска, няма ли телевизора, мол? Или колкото гледа нещо. И тя гледа по-мъчка машина. Нищо не, има да виждате тук. Иди. О, леле. Остана, бе, чакай, бе. Бегам, бе. Вуци! Аз би си кучето. Кучето си ги. Де е това? Що мене, бе, зае, бе? Да ви намира, бе. Убийте ги ние двамата, иначе няма да мога да го бият. А, бием го, бе. Къде си тръгнал, бе, мишка? Къде бегаш? Къде да бега, копалец? Да, бега и... Не знам къде, обаче. Чува се. Е, аз какво го направя сега? Трябва да слушава към гената си. Не бе, нека се слуша бе. Тя си гледа нещо, нека си върши. Сега не го чува. Сега не се чува. А, тя не го чува. Е, добре, пусни си там, който да слуша, няма проблем. Не бе, ако тя си разцепва. Е, то пак трябва да тепваме сега. Е. Това не му беше, това не му. Удари с кръка по земята и стана имун. Идеха му ордите на... То бе, стана пак не видим. Пак какъв, защото тот много кръв по земята, значи е направо пак се включи втора след второто. Аз съм пуснал кръв, да не пуска. Е, гърмящо. Кой ме мима така, бе? Нещо ме мима мене. Ама аз съм... Аз тенника му толкова телепортира. Ама мога се живи. А пише ли ти Last Guardian? Да. Ама ви също е абсолютно. Не знам как да дойде при вас. А, ето. Много сме слави се. Аз седех точно на него, без да искам. Точно на него. Добре, добре, на тука не ми дава. На тука сме. Сега се върнахме на обратно, бе. Върнани, защото умрех един живот я. Е, Пепи, тука имат кеката в Пришелец. Но да, бе. Ама не иска да ми кажеш, защото е прекалено очевидно или какво? Какво се правиш на Пришелец? Да, да. Сега трябва почнем от това пак. Паднах Том. А, ние сме се провалили, така ли? Да. Защото имаме само един живот и току-що биската го използва. Добре, дай ми другата част. Значи не трябва да умираме. Так, че трябва да умира се. Хубаво го събира си аз. Той е някакъв друг, бе. Ето го, той е друг, да я викаш, а? И някой друг е умрял. Къде е? Къде си това? Не ли същия? Не е същия, да. Друг е. Пуснете го да мога да го тепам. Не знам как. Ти трябва да пуснеш. Аз си му правим демидж. Правиш ли ми това? Не, имюн пише ли, не? Може би трябва да го ударам на главата нещо. Не. Ще той има един моб. Иди не, бе.
Аз с реликата го тепам. Може би само с реликата мога го тепам. Кое? С тоя меча на реликата се издето, аз сега го тепах. Аааа, аз нямам не би сега ще пробвам пак. Ето, правим демич. Да, бей го, защото ние не мога му взимам нищо. Но вече не мога, той си схабва. Трябва да вземе това меч. Аз ще го вземе от тъка. Не бе, то тук е... Ау, чакай бе, ще ме убие бе. Леле, умира. Ай, там има два меча. Сега вече мога да го... Сега вече би трябвало да... Да, не, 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 не. Ело, че ми трябваш. Пиете ли го? Май не. Да. Пием го, ама ще му убие. Хайде, вземи ги вече. То нещо се моли. Моли се? Его меч. Може би аз докато го мавам с реликата, вие може да го таковате. Мога да го биете, докато е клекнал. Я пройте. На мочка, аре убий го, бе. Ето. Робах, не може. Ето, ето сега. Пробайте сега до тъпка. Не може. Робах, бе, брат, бе. Казах ти, защо не ми вярваш, бе? Като ти кажа, че не може, не може. Добре, бе, добре, бе, аз не знам, че ти го правя. Е, аре убий го, бе. На едно, види, на едно, на пиле кръв е, за бе. На едно пиле кръв. Трябва да чакаме за такива пак. Ева, майка, ева. Има дигнали кръв? Не, ма те трябва да ги убиваме сега три кримата, за да ни хрутнем меч. Аз съм паднал тук от това, за е... О, аз съм виж умирен в рал. Пускам кръв. Аз имам меча. Умрел. А, той е безсмъртен, бе? Докато не ги убиваме тия явно. А, дай сега вече. Как е някой умрел? А, бе, умрех. Чакай сега. Как умрех аз? Не си имал достатъчно пауър, за да минеш през това. През портала. Какво не ни сатал ви аз, бой? Може си поставя камерата, не? Да не те чекам да ви е запецнало. Сега съм ви поставил, че. Братленце, не сме afraid. Идваме затопени. За какво? Затопени. Е, това е да го топени. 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 Всичко се топи и мрие. Биска напри... Да? А, бе, то биската напри нещо, бе. Unknown artifact взема. Аз го пипи. Давай послуги на вас, топче. Замахме топчето да мун. Ай да мун. Вижте аз как си ям. С пръчките. Не само в китайски ресторан да ги ползвам. Чакай да видя, защото аз не... А, сега вече ти виждам, че си такова. Браво. Ай, това пушка. Е, много съм готин. Аз съм много красив. Аз в момента си виждам това дъщерята на Уил Смит, не знам за вас. Не, не, виждате на мене, вие. Не се правете. Не ми кажа, отзад те виждам, да, отзад си. А, те са моите като близначки, две черни, сеш с гой го, бе. Моите сеш си. Моите са шо много яка, някаква тъмна така, синя. Иво, ти ли си там, бе? Абе, защо? Това е второто тяло. Защо изглеждам като... Той изглежда като мене, да? Хора, двете са еднакви. Само това ще ви кажа. Да, да, и моето е еднакво. И моето е еднакво. Едното е лошо обаче. Едното е лошо. Да. А, добре, значи не е това моят герой. Едното е фейк. Това сега ще се бием срещу собственото тяло. Саурон нещо каза. Salvation. Кво рамен ли можеш купи? Кво идеш? Краб суп. Краб кейк суп. А. А. Изненадаме.
Не, не, аз не го обичам, ама служих само малко краб и повече. Краб. И нудълс, нали? Извинявайте, ама точно накрая сега не мога с водицата, ще трябва сърба някакво. Ема то така, по-не се чува нищо среща. Ето клипче тихо, бисер тихо. Тихо бе, биска бе. Ето тая, сме глупа. Това да идва. Та, ето, нема очи, ама има три очи на глава. Нема очи, ама има три. Айде бе, не айде, виждам, давай, бе. Има, има три очи. Защо винаги толкова драматик? Ходи там, какво ходиш баба? Ходи и го остави и да тръгваме. Драматично да ги. Айде. О, е, пак са, яки са ефектите са. Не, да. Отличи се... Destiny Style. Всеки път има също пак е. Нека си тоя огън на Destiny изглежда яко и е лек, не тежи също. Интересно. Ротата сега ти се променила, глед. А не. Драматично се обръща. Доволна, доволна е, доволна е, леко така. А защо си са някакви, са някакви готини мацки пичета, знае? Защо не е някаква дебела тази? Нещо грозна, като той от Star Wars, дето там беше в това. Да. В дайнера, нека то стане. Тънка заеба. Еми, на Mass Effect има много готини такива всеки тостаци и грузници, дето са си. Но това са си малко като... Wine Age. Малко става. Абе, добре. Wine Age, бе. Wine Age. Пепи, играли ли си Wine Age? Не, обаче. Wine Age беше... Една мина на Warcraft за е. Не, правда, да. О, още като чуем, че някой играл и като го погледнем и си казвам Make Sense. Веднага не личи, че се, не си играли лово, си играли лово, нещо някакви такива. Малко назад с материала, сеш се. И с кул не са. Те са пълни стерани и послушат чалга, сеш се. Ми... 100%. Или са това, или са някакви супер задръстаняци, сеш се. Някаква китайска бупа. Аз си Сигурно сега ще вземе Final Quest, ето го. Трехоме до Tower. Трябва да разберем какво сме видели в пирамидата и тя ни взема артефакта и не знам що. Няма Space да взема квеста, но няма Space. Сега ще трябва да взема някакво оръжие. Но ти на Space. И аз нямам Space. Какво правя? Ми да, махме някакво. Това квест ли? Нямам место за квест. А, трябва да... Това е някакъв итем, бе. Но няма място за итема, май. Какво нищо не ми дава, бе? Not enough space, е това трябва да... А това какво е World? Чакай. Некакъв револвер е това. Трейстрим револвер си. Да, и аз играем тук с Иво и с Пепи. Да. Нямаме револвер, бе. Няма револвер. Пак нямаме с това. Супер. Пак? Няма място. Ето аз махнах един квест и го взех. Кой квест да махнем? Някакъв стар на Европа нещо махнах.
А, всъщност може би трябва да махнете баунти също. И баунти махнах едно за всеки случай и стана. Едно от двете. На кога па да сме си напълнили баунти с толкова сега? Ето някой не мога да ги махна квестове, не. Не ми дава да ги махна. Задържаш се сейф по-дълго време. Ама за баунти става, за квест не. И за квест също. Аха. It is yours. Нека в сив квест махна. Нека в син махна. Truth in action. Пепи, ти взели го? Ето. Де? Вече сме брутали. Аз не, мене не мишу, мене нищо не ми дало нещо на нас, да, явно съм много. Е, разбира се, то те, как ти ще имаш такива проблеми? Така, сега. Тия есенси, моля да ги разкараме, защото не ги не ми прави никакви чувства. Есен са брутали. И това не ми трябва тия. Не бе, това е последния квест. Да, това е последния квест. Едно от две-три го изпълним, за да завършим Legacy of Shadow Keep. Не бе, но пише 18-19 Share your findings from the moon with the Vanguard leaders. Това ми пише на мен. Трябваме до това, до Таура. А, да. Еми, отидете на Таура. Биска, ти си лидер. А, да, ти си лидер, пиши. Добре. А, това не ги отваря два слушалките ми, защото това ще се заредим. Да покажа колко е батерията му. Къде ти това? Orcs. Gold. The list of those who have tried to strip us of our light goes on and on. But this new threat, they will be like nothing we've faced before. I've often wondered about the collapse, about how it might have been different. Hey, that one is not cool. But I don't have to wait for them to come back to have an answer. It's already standing right in front. И ако имаш две такива enchantment prism, можеш да си оправиш при екзотико. Това ли? Тайп банкот. И кора сега трябва да ходим. Къде беше тя? Warlock в ляво там на waypoint се телепортири. Аха. Да, това на фаст travel.
корчето. И корчето викаш. Аз станах пак циганката става с новите дрехи. Вие върнахте ли си старите дрехи вече? Не. Грозни дрехи. Аз пълно при подминах ли? Нето взимахме някаква дреха. А, някакъв екзотик армор взимах. Браво. От Shadow Keep нещо. А там че има смисъл да си играят. Е, да бе, от къщата си падат някакви неща, ама... Ма си интересно, това дрес си изчисти, за да разбереш за какво става дума. А, някакви бутушки. 560. Ама ти с Fire е Energy. Това за да го смениш ще трябва много... Скъпи. Е, това е... Иска да ви кажа, че такава хубава почивка не съм имал. Като джули ме тормози, децата се слушат. Малко прекалиха с подаръците, обаче пак... Добре. И сега джунки. И сега играеме някакви игри, се релаксираме, никой няма да правят проблеми и жените. Много. Много. Благодаря, долу. Абе, ви знаете ли, че кой сте приключи, май виска? Да. Това ли беше? Това? Значи Shadow Moon, много явно хората са това не го харесват, че е само някакво супер смешно. О, ти изглеждат брутални тия, по принцип. Лекс. Взимахме някакви нови дрехи. Откъде? Но са... По цяло са много слаби. Някаква екзотик чест ми падна, ама на мен са ми толкова сами ръкавиците, че не знам ли трябва. Ами аз не ми трябва и тия, поредните, които не ми трябва. Не са лоши тия, но интелект само две е много етаро. А, това може да го сменим. Това ще го сменим да станат, вече да не станат такова. Сега ще ги направя, какво? Ще ги направя. Нищо не ти костро, малко Legendary Shard трябва да еш. На помпа ги да виж за какво стадно. Пивам си уиски аз, момчета. Са живи и здрави. Супер. Да, какво има тая роба, че дали си заслужава робата пред това? Има само едно енерджи обаче. Е, не ти казвам, че всички почват, почти всички почват така. Да, бе. Ама става просто дали да я развивам, като имам екзотик. Е, аз развивам по-бал. Аз развивам обвинят до четвърта степен, за да разгледам. Нямам шардове за батимизерията, защото нямам шардове, колко игра. Шардове. Как имам шардове са? Дай ви ме какъв е ефекта на ръкавиците. Нали по това се гледат главно, Пепи? Ааа, и аз това ще погледам сега. Какъв ефект има, дали да се служа ги има? На мен ми даде роба, но биската. На мен ми е дал такива бутуши. А, ми нема специално. А, на четвъртото ти нещо специално. А, моите са нещо за соло, така че нещо не ги гледам. С дисциплина и мобилите не ми трябват доста. А, бейк не трябва за едно. Собствените репаси. Биска, намали... Дай на сетингите и намали сенситивите на това. Аз дори като... Ало? Чуваме, чуваме. Аз дори като ако играем и се чува, имам колона точно до микрофона, има колона. И дори като играем с катешарки и стрелям, Иво и Ронката пак не ме чуват. Значи трябва да намалиш сенситивите малко, за да не се включва от телевизора. Проблем е, че той е от телефона за това. Не съм от телефона, от компютъра съм. А, добре. Компютъра е. Къде сега? На сетингите. На сеттингс, ами аз... Къде беше? Voice and video. Сеттинг... Voice and video и ето и виж output volume... къде беше? Determine sensitivity, виж и оттам. Вместо на автомати, може да ви да е на
да не е автомат. Ай, става по-добре. Е, чуваш телевизор? Да, да. Ще ли, постоянно ти, виж, микрофонът ти свети зелено постоянно. Виж, демек постоянно е пусто. Ама, ай, сега чуваш ли му телевизор? Е, сега телевизор не трябва да го чуваш, само мен трябва да го чуваш сега. Еми, тихо те. Ето е тук жълтата линия и моят само глас чуваш, иначе телевизор вече не трябва да го чуваш. Ако стори го, май. Добре, чакай да чуем. Заглушил съм го, сега телевизора работи, не трябва да го чуваш. Перфектно, перфектно, аз се чувам. Само тебе те чувам, като почнеш да говориш. Мерси. Така, момчета, изхвърлям го това легендарен итем директно. Няма да го развалям, ама ще го... Що? А тия Dreamable Gravers, какво ги правим? Айде, дома. Да го дисментълна, чудо се много ви... Аз го демант дисментълна. Кое това е легендарното? Това са бе допълни, нето гяхме за него по сега за време. Айде, ще го оставя се. Аз ще го оставя в банка. Аз му сказах играта. Биска? Ти знаеш ли, ти викаш аз съм на един итем, му използваш това, визията, как скина му използваш, аз по визията, скина, точно тази дума от 3 дена се чуем какво беше. А, кажи, как събираш на итема визията, като го разтуриш ли и се адва визията му? Да. А като не го разтуриш, не имаш така ли? Ето, това не го ли знаеш? Не, бе, как... Чудах се как се събира. Трябва да го разтъкваш, го разтуриш. Да. Аз също това не го знае. Да. Знаеш ли ми слушаш това? Пили ти се, Нико. Вече не мога говориш нещо. Браво, Иронка, ти те зрес. Ей, се не играхте, бе. Чакай, бе, как казваш такива работи? Идва веднага да влизаш. Дейви. I'm шоферинг. Чухме. Брамчи ли? Е, сега че върнем на трета да видиш, да чуеш остава. Те па ти се лави лозе. Я че врънем от трета, значи видиш ти. Я че врънем, айде врънем. Я. Добра, ако гледай това, о, бучиш зае. О, бучиш зае. Това знае ли? Варбург ли е, бе? Его вълката, бе. Това е Volkswagen Burg. Volkswagen. 1.6, 105 коин. Къде? Всичките цялата биография на колата са. Кажи, че е жълта кола, това ли интересува или синя? Та толкова. Ние до там сме. Номер на рама. Диди. Така, момчета, искам да изтрива мите ми. Не съм нормален, да искам да се махат. Защо така ме дразна тях? И аз така процедирам. От всичко по едно, пепи, това е баралът. Аз искам... Ема, да, ама тия SMG-та и това си, и как беше, его името? Пицикуро. Пицикурчето ми харесва. И Руксакер, Рискрънър ми харесва. И Мартикър. Рекрутър. Това е рекрутър. Да, точно така, рекрутъро, Пицикурчето и Мантикора ми харесва и сега не знам какво да правим. А сега ми е паднало някакво, което се казва Funnel Web. Дето изглежда супер яко също, не знам какво прави вече. Бъркан съм тотално. А знаеш колко legs и shoulders имам? Паднаха ми за вчера и днес общо 10 и не знам що ги правя. Всичките са от кое е по-слабо? Триение? Добре, всеки армор под 55 долу, освен ако няма някакви много силни статсове, дето на вас ви трябват. Ама защо мислиш, 55, ти говориш за 55, като кажеш, иска да кажеш общо точки, които има. 70 е хубаво да е. Нема. Е, 70.
се само с армор мод мога да стане, иначе 70 да. Чисто много трудно мога да нече нещо такова. А като е 55, ти говориш за нашия левел ли? Или говориш за левел на играта, която е в момента? Че 55 е добре, не трябва да има 65, ако сме по-висок левел или не? Не. Или не. Не се променя. Той е, че ако се дигаше левела на играта, нямаше да е балансирано, защото много хора шеха да имат много силни оръжия, така ги правят постоянно на средки. И че всеки ще има по 100 на всичко. Така си мисля. Може някой е, може някой е по-слабо, ако примерно ти трябва 2 или 300. И то в тех има много, а другите са слаби, дето примерно не ти трябват. Примерно, както на биската не му трябва интелект. Защото той до сега се справя без интелект. И виж, всичко е точно. Това искаш да кажеш в real life ли говориш? ИРЛ, RPG-то. То ролката кога не можеш да играе Dragon Nest, там с Dragon Nest играеше. Аз играх лол, той... Аз ги махам. Мучех палчето. Мане. Махам тия Essence of Failure. Го махам. Некви ми жаре, които са издържат някакви Arc Logic. Не знам дали е добре или не, ама ги махам. Много ме дърна. Аз колко съм тъп. И сега да си гледам едно оръжие, вместо да го цъкнем десна копче да го отворим, да дисментъл на хасина. И така нека го помислям, така го мислям, ги гледам ги такова и само така, това ще и цък и изчезна. А момчета, сега имам някакъв квест, който съм го завършил, няма лечение никакъв, даже не знам как съм го завършил, обаче ми пише и е жълт, значи е за екзотик. Return and speak to Kur. Обаче пише и reward е Exotic Cypher. В етерните. Ама пише, if you already have an exotic cipher in your inventory, което аз имам, защото съм го видех, this will not reward you with another. Значи аз как може този exotic cipher да го използвам за нещо? Ходи от Tower. Добре, в Tower съм на това Eternity съм сега. Обаче всички са ми червени пак. Имам екзотик, обаче нямам Ascendant Shard, нямам приемам и нищо не мога да без него. И в Forsaken, там нямаш ли Forsaken отворен, може да си го ползваш? Имам Forsaken Cypher, обаче той не е ли Cypher, а друго, той е Forsaken Cypher, аз имам Cypher. Или те са еднакво едно и също нещо. Не е две различни за екзотик Cypher, а другото е Forsaken Cypher. Forsaken е само ексклюзивен, само за Forsaken. Екзотиките ми, докато другия става за всичко. Значи, мога да го презета на Сур, на Хур и на Monument of Lost Lights to receive a reward. Значи, трябва да си просто да... Паркур! Да изчакам да взема втория итем, който ми трябва за екзотик, който се казва... Не знам дали го имате, който се казва Ascendant Shard, който не знам какво се взима. Това итем да е много труден за фармене. Трябва ли да го намериш с квест? Или май се правиш от тия призмите, дето примерно от 30 шарда става едно нещо, от 10 повеш, от 10 такива става призма и от 10 призми става пасенна шард. Дето... Ще го направим. Обаче то няма някакво оръжие, което ми хареса, аз не ми издържат някакви, всички ти издържат един същи се. Трябва някои оръжие да проверим кое е и е супер силно, ето всички казват, че е силно, да го започнем този процес. Е, това знам, че Ace of Spades, този Hand Cannon, бил силен за PvP. Той е безплатно ми го даде, от някои от тия пак, дето ги имахме, не съм го събирал от никъде. Не безплатно, от някъде си го купих супер лесно, това Оксур го подаваше май, за супер ефтино. Ага, ето тогава не знаш. Треги... Значи, виж как може знам би, за... Google ни, виж... Ето го, бе! Като имаш Cypher, какво се вземеш най-добре? Ето го, Ace of Spades съм го купил с Forsaken Cypher, който имаме, всеки има по два от него. Ето го, на средата при банката, как се казва.
Его е, значи от тук съм го купил. Аз знам, че безплатно го взрах. Аз лъка съм си вземал от там, ама... Еми аз го взех лъка, ама стрелях го и аз съм го купил лъка и стрелях. Малко е бавен. Много е. Аз трябва да имам един лък. Да имам един лък за всеки случай. Просто и това е. Няма на нищо. На мен това много ми харесва, ето съм го вземал едно оръжие. Дето имам викачи. Рекрутер ли? Не, казва се Батлер. И също Амит, AR2. Амит, някакви колко с лазачета, автоматик райфл с лазач. Стреля, обаче не е субмашин гън. И пак бързо стреля. 29. Всичко му е повече. Stability and Handling. Какво ли правят тия Stability and Handling? Не е интересно. Къде може да се провери? А е тук. Handling. The speed which a weapon can be readied and aimed. Какво значи това? Readied and aimed, то става за секунди. Значи Handling не ми трябва изобщо. Аз това Readied and aimed си мисля, че след като сменяш оръжията, е това време за смяна на оръжие си мисля, че ама не съм сигурен дали е това. Еми да, това е Handling. Can be readied and aimed, значи readied да го извадиш и да го еднеш. А stability е how much recoil. Значи handling е абсолютно ненужно. Почти ненужно, а stability е нещо, което да нема recoil. Значи, как се каже, пише курката има много малко stability. Mm-hmm. Ми да. Значи фърчи яко. Не е точно. Фърчи яко нагоре. А това моето Амит има стабилити и то няма много. Даже пичикуй като има повече за... Па хендлинга се си мисля, че е важен за тия гранейт лончерите, защото те са някакви супер тромови. Па май там и релод спид, да имам. А, да, хендлинг бе, може е важно за това да направи си. Пак като направи, последния апдейт, като го изпълни си, тема става от лилаво жълто. На ромката всичките са му така. Смете колко е напред ромка. Какво са му всичките са му? То се апдейтват за много малко тия лилавите оръжия. Нали? Там, дето се увеличава статса, дисмантъл. Ага. Аз не... Има до него едно, дето му дигаш нивата и то ги дига много малко. Той дига само хендлинг. Чест нагоре. Викаш да го направим на тия оръжи, които ги ползвам, заслужава си. Еми, не мога да ти кажа. То е... Ама готино е, че е мастер уъркнат. И изглежда яко. И това е. Че е лъжилото кръгче, квадратче. Нищо повече. А на мен, що не ми дава да го правим, бе? А, на мен не ми дава на това оръжи, дето съм крафтнал, не ми дава да го правим мастер уърк. Е, как така? Е, това на него му дигаш левото, различно. На глейва. Да, още така. На него му дигам лево. Ама не само на глейва, нали ти казах, че аз в момента съм крафнал две оръжия. Тайпана съм си го крафнал аз. И това Амит съм си го крафнал аз, за да мога да си правим каквото си искам с него. Яко. Значи, не, само глейв ми даваше да крафна, нищо друго. Е, да, де, обаче, нали ти казах как се учат формулите. За да крафтваш. Като ти се появи, като ти падна, някой път падат оръжия, които са оргилдени с оранжево квадратче. И трябва да ги напълниш нещо там. Това като го напълниш, ще имаш рецептата за това оръжие и вече му правиш. Ти направо превъртех играта. Е, превъртех. Аз съм играл Warcraft да научи. Не бе, там ти видиш, това се прави. Мисълта ми е... Мисълта ми е вече става много комплексно. Що вкарват и крафтване на оръжия. Еми, да. Ама това е нещо ново от Witch Queen, преди това го нямаш и те лека по лека се стакват много неща и ти като си играл преди ги знаеш, а ни сега трябва всичко наведнъж е overwhelming. Да. Дали ги има от преди? Не, това е от Queen, нали? Там го има това за крафта, това е нещо ново. Дете са измислили някаквото. И те първа сигурно, може би на новите сезони ще има някакви нови неща за крафтване. А игра с спокойно... Мога играеш до живота и до никъде не стигнеш.
Вие играхте ли някакъв интересен дънжън нещо, или? Да, Shadow Keep Quest, Quest, ама той толкова разширощо свърши, че... Така е. Ми, то кампейн ли, квест ли, той е кампейн, ама някакъв квест, който с много степ си накрая да някакъв тъпитим, дето го дисментъл на ми, това не сеш. Е, да, да. Не, са преди малко. ние не сме се бори за интерес, аз знаеш това. Не се да бори. Бе, ама ти кам че разочароващо, защото нищо не стана, аз очаквах, че нещо не иде. Не, някакви шардове да дропне, някакви такива... Или нещо от историята ще стане главно, нали, ама нещо не стана. Не кам, да, че... там слепата да пише место, ми, косата стрета толкова. Яко драматично накрая някакви нещо при някакви работи и ние... Алеле боже! Значи пицикато да си го обдете до 10 левовича. Хендали беше му... Значи какво ще му се увеличи? Точно рейнджа му се увелича. Значи димек повече... Като... То рейндж не митира на него. Ти стара, какво искаш? Той на рейндж не прави никакъв демидж. Изобщо. Като имате някакви еднакви оръжия, гледайте им, има някакви допълнителни там модове. Да, да, модовете са някакви рандоми. Затова, като си краш оръжието, мога да му сложиш какви си искаш там такива тия сините топчета, сините кръкчета. А като не го крафтваш са roll of the dice. Рандом са, да. Примерно на мен е пицарото и като убивам хора с него ми по-бързо ми зарежда Grenade Energy и това е много яко, защото по-бързо имам някакви гранатки и мога да си ги меткам. И това на кеф. Другите не ги знам. То си е много утре постоянно ги четеш, защото сравняваш два item. Значи да, апгрейднах си помпата до Master's Work и ми взема супер много от тия шардо към тези 15 шардо. Кво има повече? По-малко рекоил ли? Ами сега ще победна. Дава ми Lightweight Frame, Superb Handling, Move Faster with this level is equipped as well. Значи Superior Handling и Move и по-бързо тичане. И мога да стрелям от, без да прицелам, само така вади ми я и стрелям веднага, ще е по-точно. Ама тя... Тя екзотик ли е? Не. Ебе, отясно в статсовете, нали нещо се е променило и трябва да е в жълто на самата... Абе, жълто е стабилити, стабилити. Стабилити, ага. По-малко рекоил. Еба, ар. Ние, Пепи, вчера играхме малко списката за тоя меч, дето е квеста Lost Lament. Да. Еми, и той ми гледаше сценарите някъде, обаче аз веднага, така си го и мислях, да, но веднага проверих, че просто следващия квест, като изпълните втория, ще се появи третия, ще отключи. Аз затова си спомням, че лично не съм търсил в интернет, защото веднага всичко си вървеше по там това. То беше, изпълни друга поредица от квестове, за да продължиш и мен това ме нервира. Да, нещо. Не, да, така е. Досадно е, обаче като си сам, аз се цъках и си. Добре. Значи... Я имам и нещо, една формичка да направим на лице, една формичка. Добре. Значи аз итемите, които не искам да си ги развалям, съм и lock now, lock. С shift ги локваш, за да не се развалят. Добре, момчета, ще направим ли такова? Ще започнем ли следващата мисия? Тази, която е Shadow Keep. Има ли друга мисия с Shadow Keep там? Или чакаме това. Не Shadow Keep, ами или ледената, или може да се направим. Ледената сме го правили. Тогава ще си направим такова, някой или Гамбит, или Рома Тунг, който за съкровищата с него преди до сега. Destination на Tower. И трябва да отидем на... Е, на това, аз трябва да направим едно на това кетиш. Кеткаш. Кеткаш. Това трябва да го направим, за да вземе някакви мап фрагменти и с тия мап фрагменти да отвори някакъв чест, за да може най-после тия серъв кис да ги използваме за нещо. Но не ми трябват
пише, че мак фрагмент имам 0, а друг, който имам 350, който е максимум. И личното начин да вземеш ти мак фрагменти е да изпълниш този кет краш. Ето с пиратските кода би си мисля. Искате ли да направя едно от тия? Или не? А какво искаш да вземеш оттам, не разбрах? Не, дълга история. Кажи какъв и ти искаш да вземеш, не разбрах. Map Fragments, ти казах. Говори ли това? Не ми е интересно на мен това. За какво ти е това също? За използване с питами. За някакъв квест, който имам. Но няма да го правиш много интересно. Това нещо друго. Нямам проблем. Нещо трябва да си почнем заедно, евентуално, ако ще правим. Ако някакви такива къстомизации ще си правите, си ги правете за вас отделно, си играйте. Си мисля аз. Къстомизациите, това е за квест, който се казва... Така, чакай да видя. Добре, аз тук имам квест. Memory of Sai Mota. Дай да го направим това. Lunar Sepulcher. Complete the Murmur Secure Bounty. Това искаме ли го? Не знам какво ще даде. А какво? More than a weapon, правим ли го или чакаме? Ето, точно за това ми трябва. Серъв чест, unlocked. За това ми трябва. Да, ама биската морда на weapon май не го е починал. Не с ронката го правим, не. Добре. Биската, мисля, на more of the weapon е на 2 от 54, а ние бяхме някъде на 14 като стъпка. Да. Добре. Аз спомням вчера да нещо гледахме. Така, добре. Или трябва да правим оръжието, или трябва да правим меча, примерно, за биската, или нещо, де да знам. И топа рокът. Или... Или да почнем The Witch Queen с биска. Или Trails, какво е това? Crucible Match. Да играем в малко PvP, нещо да играем. Trials of Osiris. Да, това какво е? Това не ми дава да цъкнем на него. Да, вчера нещо. Но от Crucible беше, нали? Не знам. Нека не знам, че го видях. Нека да го бе виждал и не ми дава да тисна на него нещо. Не знам защо. Сигурно някакъв квест трябва да се мине да се отключи и то играта не ти казва. Защото играта някакъв път е такава. Най-вероятно. Така... Намалявам го малко близко. Сега NG Добре. Това да виждаш, защо ме добавяш цвят. Писаре, пушни, цъкни пушто толкова, че нещо така, че ти изтормозиш. А там на Nexus, кои квестове беха на Nexus, примерно? Биска? Ще
А, ние май за Форсейкана не сме го довършили там, където беше то Спайдер и тета поти. То дори го няма тук в таймлайна. Добре, какво беше това Форсейкан? Беше един от... Експанжаните. Ти взимал ли си го още? Ами май да, нещо си спомня, че ми казахте да взем Форсейкан съм нещо, ама за какво беше? Обаче беше някаква тъпотия, дето май на Nexus или беше, къде беше това? Къде си играе ли? А, сега си ти какво ще направим? Понеже за Shadow Keep трябваше да, за да минеме райдовете, трябваше да превъртим играта, сега райдовете са ни отключени. А, искате да направим един райд от тия с биската, а? Епа да, епи имам сега The Moon, Scarlet Keep, имаше един, а да, ето го горе. А, Complete Quest, Pit of Heresy Dungeon за трима човека, Complete Quest The Deeping Wake. Дайте го намерим тоя Quest The Deeping Wake, да го довършим и след това мога да направим тоя Dungeon. Добре. Веднага да го почвам. Това ако би се рубил, няма. The Deeping Wake си го имаме. The Deeping Wake, The Deeping Wake. Иво, тоя спайдера, аз понеже вчера разнесях кукита, и трябваше да го намерим. И се оказва, че в хелма горе в ляво има нещо като някакъв квест, де те придружава то от Гембит. И за да намерите там това спайдерите, и се отключва някаква нова територия, Last City. Епа, Last City ние го имаме? А, нещо, там? Аз го нямах и затова. Last City е там, където отиваме за тоя дънжън, дето го минахме ония ден за пръв път. Това е Last City. Ага. Кой дънжън е това, брат? Аз не знам. Какво беше, бе? Аре, бе. Това, дето убихме оная Кали, сеш. Той си минава през Last City и се отива там. Тоя квест обаче не знам къде да го вземем. Сега ще погледна да видим от къде да го вземем. То затова са интересни да минеме кампания, за да мога играме на райдовете на тези дънжени. А то дънжен е тип като Prophecy, някакъв такъв ми изглежда. The Deeping Wake Quest. Да, видим сега тоя квест. Какъв и да е дънжен, не мога да го играме. А мога да пробваме и да поиграме малко и на то, дето не мога да го минеме, що не? Е, да, ама не са, аз мисля сромката. Добре. Или ти мислиш да... То сигурно вече се разретирал, а? Пак трябва да го минем. Да, затова, защото се разретирал. Но ако по биската не можем, мога го минем с тримата и след това биската се джойне на втората част. Ако биската пива на е Weakling тогава. Добре. Ту-рил. На биската нагласихме един щит, дето е брутален. Такъв малък, дето тъкмо мога да се показваш и ти пази главата. Да бе, той вчера наш кой при бисър. Нахулини, че сме разучавали играта, сме научили супер много неща и след това почти се хвали колко много нови неща има и всичко и някакво се оказа, че той знае повече от нас. Аз му смених там абилитита да са някакви по-смислени, защото той ползваше някакви такива, дето един гигантски щит, дето нищо не прави. А, ето го бе, квест е там, The Deeping Wake, той се отключил са. При една жената с трите очи. И аз това го имах, този големия щит го имам и никога не го ползвам. Той малки е много удобен щит, защото като цъкнеш десен бутон и се показваш над него и стреляш, пуснеш десния бутон и веднага се скриваш зад щита. Ага, ясно. Добре. И много те предпазва. Добре, тогава ще го пусна него. Защото аз се чудех кой да вземе и викам, той двата няма да ги използвам. И викам, аре. Абе, знаеш колко предпазва, така мога да... Но може неща да минаваш долу също с този щит. Добре. И damage reduction, като ти е на 40% и то... Аз играх малко с набисър героя, то нищо не мога да убие. Ай. Аз съм на стоп на 40% и си умирам като пич. Добре, Иво, тръгваме ли натам? Да бе, аз съм там. Кажи му биската на те направи на такова или? Али той се знал биската? Не бе, тук е. В смисъл в играта мога да се знал, ме в... И ми пак да му звънна му свен.
Ето аз го взимам този квест. Travel to Sorrow Hollow on the Moon, Investigate the Hive. Към Moon ли отиваме? Да, пак от тази трите очи го взимам този квест. И пише само Fire Team Leader може да лънчне. Еми аз напуснах вашата група. Защото не може да се отключа. Питай ме как напуснах групата. Малко F4 ви знах пак в играта. Защото аз не знам как се излиза. Ти ми кажеш, натисни си на името, ама нищо няма на името. Ми няма, да, не знам. Иво, не го притеснявай, Бисер, защото разбрали, че... Защото какво? Кажи ми, Ронка, как напускам... Как напускам Бисер, има на те, не го притеснявай, Иво, всеш. Да, бе, да, бе. Остави го малко. Освен да му дам, освен да му дам блок на близката. Не си дори когато е припаднал от тупата. Fire Team ли? Еми тап, да. Тап и лифт. Fire Team с О. Ма нещо по. И да видим. С О. Нищо не става. Къде натискам на това? Ало? Това такова нещо. Цъкаш тап. Ало, да. Някъде. Да. И после Ото третия лифт Fire Team. А, бе, само един път тапа, не дължи. Чуваш ли? Го зададе там, Боже. Мерси. Мерси. Чакай, виска нещо, не те чувам. А, сега те чувам. Кажи. Чуваш ли? Да. Викам да кликайте, нема да мога да... Мога, направяме канал за Destiny. Tips and Tricks. Destiny 2. Виска да каза, че за сега няма да може. Кликнете го. От Дискорда. Ма не, бе, то, знаеш как се... Знаеш как се... Или във Fire Team, бе. Само като да си щап един път и после имаш там като задържиш О и излизаш. Вместо да летенете Orbit, пише Или Fire Team. Това е лесно. Абе, роката преминава. Интуитивно. Ели, брат, гледай, тунел, как светлината как минава. Да, да. Все едно лазъри го стрелят, брат, аз му си, че се биеш в играта, брат. Аре, Пепи, иди да правим квест. Стойте, а първо трябва да акам. Добре. Трябва да акам. Второ трябва да ми кажеш на Moon ли отиваме? Да, на Moon. Ако искаш, джойни ме мой Fire Team, ще те репортираш по тази. Аз имаме същото. Има моя работа, да се случи след някакво време. Ти как си с времето, Роналд Уизли? Уизли! Тук пътувам и сега ще ходя на имен ден на Стефи и там на гости от техните и... А кой беше Стефи и момичето? Приятелката ти беше? Да, да. А, добре, значи ти си зает. Но аз не знаеш, че... Мислих, че вече си бил шута, защото се занимаваш с нас. Викам Ромката два дена по третата игра. Сигурно е бил шута. просто фри тайм на Кистендил и затова. А, добре. Добре. Па и аз малко такова, малко ме... Малко ме яд на мен, защото прекалих с тази игра. Някакво по цял ден само това. Ами, он е много прекалих. Малко ще потренирам, малко ще потичам. Очите са ми някакви такива, постоянно са ми изморени очите. А ти понеже работиш на компютър, сигурно това ти е вече се натрупало яко. А обаче да, като... Малко ме еба. Ние прекалихме много ония ден, аз неочаквано толкова. После като казахте колко ще е при вас, и аз като знам, че ставате от 9 да играем, ще се викам ти вече 5 часа при вас. Прести, това е цел ден, да. Цел ден. И после на другия ден ми не болях очите и мене. Ама, цял... Нека си самото нещо, че имаме време да играем и че никой не ни изяе, не ни се стеня. Доста... приятна почивка. Така, до сега, винаги като сме почивка, все някои всички са на работа, или Иво е на Италия, или ти си на някакви места, също си. Не се събирам. А така, за първи път се събираме 2-3 дена подред, така и играеме. Точно когато са болезни почивни, някои ще го запомна тази година, че ми е било тотален релакс. А не е било някакво. Да. Хубава година, наистина. И Fire Team, доста разтъгахме там. А, Елиана. Да, точно верно. Сега, виждате да ги чакаме новия For the King. Кажи и на приятелката на Стефи, че чакаме игра, тя когато излезне, ще играем 3 дена подред. да го очаква това. Обаче,
Виската вика, вие сте с Ромката да се снимате, вие с мен искате да се снимате, вика, аре се снимаме тука. И ние го обичихме, защото беше някакво тъпо место. Леко гадно. И аз му казах, че ние се снимаме с Ромката, защото също той инициазира инициейт да снимането. Затова се само да снимки, а не че ние снимаме и просто не се снимаме с теб. Да бе, аз... Въпросът е, снимали сме се, защото винаги след като минеш някакъв квест, и те така са го направили, какъв по-труден квест, има някаква хубава гледка. Да. И просто не сме... Ако бяхме минали всички тогава, много ясно, че пак щехме да се снимаме некъде. Е, да. Абе. Глед, какви са готини роботи направени, братле. Не, за бъртя. Само дето... Не, всичко е добре, нямам забележки. Нямам забележки. Отначало ме дразни, че падат някакви миноните ми, ама сега вече ми е само свикнал. То се едно пари падат в другите игри, се едно голд падат. И ти... Кажи. Добре. Викам и ти много бързо се запозна с играта, смисъл... Как се вика... Както казва Бисер, вече знаеш най-ново. Не знам дали знам най-много, обаче... Като... Сравнение с Бисер. Понеже съм играл такива игри... да, това е сигурно. Сравнение с... Да. Понеже съм играл Warcraft, всички такива игри са ми ясни с как работят и трябва да... Просто от началото яко лудница, понеже нищо не знаеш. А после вече по-малко си разясняват. Точно както Star Wars като играем, си във всекакви глупости, крафтвания, не знам какво, Action Chaos и не знам защо, някакви всеки идеми и левели, просто става ясно, че става. Star Wars, самия геймплей го правеше много скучен. На кое това? Да, Star Wars геймплея беше много умрял. Нямаше много, няма PvP, това ме дразни. Не можеш да убиваш хората на поземите. Може да ги убиваш само на някакъв батлграунд, който е с прешър. И спеловете беха много умрели, така като ги изпълниш и той някакъв стреля там. Поне аз играх с Bounty Hunter, тук стреля с едно патронче, иначе стреля с друго патронче. И викаме бати яко. Най-якото беше като пуснеш един-два пъти горелката и това е. Аз бях някакъв, какъв бех аз? Аз изглеждах като такова, как се казва, що... Един ето има каубойска шапка, също то герои. Bounty Hunter, да. Кат Бейн. Кат Бейн. С такава шапка бех и с неговото палто. Точно като Кат Бейн бех и всички, като ме видят и всички викаха, бати, най-якия скаундрел, дето съм виждал, за бати, якото изглежда. Не виха. Ема аз точно това търсех, да си изглежда яко, като него точно. Кат Бейн. Добре. Бейн май го имаше даже в Мандалориана, да. Имаше, да, дойде май за малко. Айде, тук съм. Ти отиде да ака. Току-що. Аз кои си намазах една фелия с лудоници и с сирене, братле, направо съм толкова щастлив. Това е бати вкусното. Домашна лутеница и домашно сирене. Завиждай ми сега! Така... Ти какво пътуваш на към това ли? На към апартамент? Аро? Не,
Е, батерията почна ми пада резко и че ще затварям да го пуснем да се зарежа. Добре, аз чуваш ме? Чувам. А, добре. Сега се оправи малко, ама... Добре. Телефона нещо си е бамалата вече. Еми, заради го малко, после си джойни, ако искаш, ние още малко може би ще... Добре, добре. Ще се джойна малко, аз после там от 4 и че ходя го това. У Стефи там при тех, нали, Стефано, те ни... На имен ден. Стефка. Екстра, какво? Стефан, бе, как... Да, бе, то я... Викам, как са го измислили това? На края на година да сеща се, какво... Отложете го малко, сеща се тия църковния календар, какви работи правят. Тегнат малко, е, бати орът. Да. Никога не съм ги разбирал имените дни, аз не знам. Мене ми е странно. Странна работа, тя. Чуваш ли звука на Пепи как се дисторва като някаква 8-битова терминатор? Да, да, като Супер Марио. Не мога да разбера от какво, от кожака ли му е или нещо от самата платка е прецакана вече на неговия супер дупер компютър. Може би някаква комбинация от... Трябва да е микрофона заедно с това, че е на голямо разстояние. Ама отива на тази, на този фон, дето е сложил за бекграунд. Да. Добре. Айде, че затворим, ще опусна малко се зарежда и включваме пак. Добре, айде. А, бега. Каза, че малко да зареди нещо. Абе, това бисер ли още се чува, аз го мютвам, защото не издържа. Той какво прави? Иска да каза, че сега точно не могъл да сме били играли. Така че, дай да видим тоя дънжен, то може и двамата да го крутим. Къде е? Кой е? Пускай го направо. Еми е тая, ама не мога да взема квеста нещо, сеш се. Нали ти казвам, че трябва да минем квест, за да мога да отидем там. Е то квест, който е тук, от тая. Отидеш на мапа и пише квест Luna's Calling. И за да отидем на тоя Complete Quest The Deep Week. Deep Sorrow Harrowhead. Добре, айде. Да ти поекна, не така? Аз го имам толкова. Взе го тая. Нали? Чакай сега да видим. Да. Ще убиеме, ще вземеме честа, който аз ще го намерим веднага. И после ще убиеме 20 Nightmare, които не знам. Къде е квест? Тук ли е някъде? Къде трябва ли? Да. Той е на друга земя. Не, там трябва. Не. Че не е тук. Ето го. Sorrow Harbor, бе. Ето го. Направи ли си ме лидер на кима? Не. Не трябва да видим това със звука, да ти го оправим, защото почва се става по-зле. Ето ли да си вече. Добре, да махам телефона тук, може би на телефона и аз сега. Нещо чува ли си? Не. Преднах телефона по настрани. И аз сега? Я кажи нещо. Ау, 1-2. Мине, сега се опри. Може би като получавам съобщение става.
Диди, братле, опри си. Леле, родих си. Добре. Ми, айде, давай, казвай какво правим. Аз съм те направил лидер. 75 degrees. And her friend? On Thursday. And then if we go to Bill's house on Saturday, I'm just going to bring a cake. That's where I have to take out that cake. Do we have to cook for Bill? Do we have to cook for Bill? I think, you know, the usual, everyone bring a dish. Well, we can bring all of their stuff. Well, no, I'll just bring a cake. And we can cook something for you. Okay. Пак стана. Уиздей. Така, Иваня. Пак почна да става това. Чули? Не чух. Пак почна да става и все по-зле. Пак става това. Ако пипам кабелите на това, чуваш ли ме? Да. Сега е окей. Кабелите от зад... Сега е окей. А сега ме чуваш перфектно? Да, много добре. Дали... Ама сега точно като го пипах? Чува се като с едно радио, което се разпада, братле. В, да, бе, разбирам. Кракленг. Кракленг. Не знам. Джули беше до мен с нея далеко. Сега е окей. Може това да е. Сега е окей. Как може така да се постана? Добре, сега момче, идваше към мене. То Арт Харбор имаше телепорт, не знам защо пъти да се казва. Не, аз не знам къде си, някакъв дънжен ли трябва да се влезне? Соро Харбор пише. Добре, идвам. Сега, investigate for man rituals, който има. Не ще се слуша. Тук това е явно, онова ли трябва да правим е... Ето. Трябва да се направи. На мен тук абсолютно нищо не ми дава като някаква опция нещо да се направи. Не е тук, нали? Трябва да инвестираме какво се случва в това. По някакъв начин. Добре. Сега, investigate what's happening in the harbor. Сега сме в харбора и я разглеждаме. Altar of Sorrow. Ето, rituals. Ето тук сме. Където съм. Здравей, тук ви го дава алтара, здравей. Тук някъде. Не, да се отрасваме се. Не, това. Може би трябва да почнем тея пак да ги правим тея мисии.
повтори, защо от сега гледа точно към него. Той явно е насекъде. Event active. Айде, към този event да ходим. Да ходим тактика. Да го завършим този event и да лутнем чисто. Ясно. Това е според мен. Отиваме там, където са тия. Е тук. Проблемът е, че не съм сигурен дали точно те пускат това. Дали пускаха това чест. А, може би когато извоюваме алтара, който точно ни трябва, ето алтара в Сорос, пише. То, алтара в Сорос или с Харбър в Сорос? Тук си спомня, че някой друг пускаше честове. Не те, като ги правиш алтарите, а нещо друго се правеше за честовете. Може. Трябва да убиш някой от босовете те, ама... Пак
постигнах цялата реда. Да ви, то е няколко принципа, ма. Мисля, че това трябва да направя. Е, това виж, ела, е тук, Старт Патрол, ела тук при мен. Не, Старт Патрол е допълнителна мисия. Искам да го стартираме сега. Значи, ние пазиме този алтар, а те влизат в него. Ти пусна това. Ела сега да завършим тази мисия, моля се. Добре. Още не е зазнал и с газът се основа в момента. Какво му се случи на това за емирския? А то па се скрила. Опа е имюн за е. А не ще му уби? Не чуш, че те ме убиха за е. Моите хора. Една тук минава нещо, братле. Като мисия нещо. Кой е това? Е, тук ми дава някаква мисия. Ай, на мен там е да. А това е Find Talent, като ти го дава. Ага. Взема допълнително. Ще го направим после това. Що не имам камера, зе? Не ли виж? Нещо няма да е хвърна. Газение стана, аз не знам какво става. Какво викаш ти? Не газение, тук за преди това. Топени? Точно топени се слуша тук с това. Бе, кой ме малко вътре, бе? Тая кучка ме малко вътре, нека не я виждам всъщност.
7 поставлю. Стига. Еми аз не мисля, че това се ще се. Да видим в метал. Добре, виж. Но мене, аз ще продължа, защото сме стигнали вече супер напред. А, не. Nightmares, напреднали сме. 19 от 20. Само, че без чест. Чест ще ли го да и накрая според мен? Това тия Nightmare-и са, които сега се появяват тук. 8 са имаме да убиваме. Вземи демидж, бе мъж, откъде си тръгнал. Ако има рашляко, вземи. Аз тук като бех и ви чеках, тепахме някакви други босчета, дето пускаха честове непрекъснато също. Ами, не знам. 2-3 чести. Може би са били по-напред. Може да е било края, бе. Да, нещо такова. Но, но това какво означава? 2 от 8? И ние добихме 100 такива и само 2 сме убили, така ли? Кога на кога ще бъдат? Ебе, 3. Ние сме убили всека вълна, убиваме по 5, 6, 7, са е 8. И кога е края? Не знам, бразе. Да, да. Може би това е края, може би 10 е края. Може би още 2-3 да изиграем, ето 10. Не? Може, може. Ето сега. Сега Wizardy. Ще да питнем. И тая като шарката бе към mm.
Ето го, The Final Nightmare. Ето го често. Къде е? Ето го преминава. Поне тук има честно. Трябва да ме при Final Nightmare. Отиви на там, не се бави. Но ме... Нямам честа. Средата на тялото взима кръвта. Гледай, отзад ми има опция. Това е чест. Не знам ти какво е, ама не е ли това. Да, имаше някакъв друг чест. Ама не... Ама само май изпълнен. Вече. А това? Лайт? Какъв това меч да ти свети? Какво е това? Как се взима? Не, не видя нищо. Това да не е те пълни, бе. Или? Не. Ай, до. Какъв беше този меч, дето да седеш до него и те пълнеш с нещо? Ами, то просто седеше така, нищо, не знам какво прави. Аз при камерата видим дали от камерата. А пак се появи така ли? Да, бе, сега ще зна. Ама, преди да махнеш камерата. Let us begin. I know you are still there. I may be blind, but I can hear you. Мислим, че сме изпълнили толкова звече. Пак се чувам брутално това за...
Но ти има там, стартири професито там отгоре, дето. Питов Хърси. Който искам от тия кампейни, на Mysterious Disturbance кампейн, One to Three Players. Може да играем 1510 рейто ги искаме. Не, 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 не ти говоря сега, говоря ти горе. Pit of Hercy Dungeon. Те това? Търсим. Най-на себе. Добре. Каква е та, какво е дънжен, е какви си тия кампейни, примерно? Има някакви кампейни, да виждаш ли ти всичките червени? Да, миното е райдове, дънжени, не знам, трябва ги видим, не знам. Кампейни, почерпани. Това тази тази си, ти си си. Ето, аз да чек. Това е стар. Ето, супер. Компици бе по-жил, какво е начин на цвет. Пак не си чувал от микрофон. Пак си чувал гърна, не знам защо. А ето как се пишето сега го преместих. Клипах кабелите отдолу. Настройките смени, това сенситивитето смени. Пуснах да не би да се чува от камерата нещо от микрофона, ама не. Сега е окей, сега го няма. Еми аз мръднах го надалече от мониторите, да я знам. Това е до мен точно. Ти като си го пуснеш и чуваш звука, нищо не чуваш, така ли? Не разбирам. Тествали си. Така. Сега ще го тесна веднага от вас. Ама сега окей, сега. Сега го не имам. Не имам така, като се чуваш. Сега ще чува окей. Аз ще ти кажа като е да го тестваш. На къде сме? Добре. Ти го пусна това, така ли? Отгоре което? Да. Това е райда. Е, ман... Ма не, бе, не си пуснал нищо. Моля? А, може би трябва да отидем до там. Това е пит. Това е каквото искаш, това е питов, какво беше? Only... Обаче сега като цъкна баб... Питов, едете си. Ми дава Only Fire Team Leader can launch this activity. Може би още не е починал. Искаш да... Тук може би нека да се влезне. Pit of Hedesy, сега да го натисна и сега ни зареди и сме тук. Добре. Да се движим. Явно няма... Това е много грозно обаче на това. Ти е червено и синьо. Не е ли? Не. Може би там надолу в една дупка. А той е пит бе, брате. Това е в дупката там, дето е... Смотрите пъцата. Е, тук е. Идеш? Хм, оцелех. Ти долу ли си? Да, оцелех. Чак долу паднах и оцелех. Аз лекичко, полекичко. Да, сякото. Еми това трябва да е като това, което с тебе го започнахме в професито, помниш? Да ти имаш всякакви нива. Това трябва да е нещо такова. Айде. Още надолу да сме, може би. Айде, значи ми. И там докато беше. Мисля, че къде аз съм тръгнал от другата страна. Да. А не? Аз не. Да, това е. Това е сайт, не се знаеш това. Нещо се чува, нещо се пищя.
нищо не чух аз. Оп, за малко дума. Внимай. Много ми кив как се хлъзгаш, като рекла на кума. Охо, не ще стане. Обаче, виж колко яко направим как се слиза супер надолу, чак ти изненадва колко на надолу слиза. Това е, брат, сега ще изгнием. Гледай, какви гледки, човек. Грандиозно е, определено. Имаш ли такова? Яко е малко такова страшно, като някакво на майки такова сакрифайс. А долу лепи са, я помня надолу какво скара. Мазало. Е, ние сега ще се забере капелека надолу. Lord of the Rings, братле, ето като гледах отгоре, да ти гледаш града и хора в Фродо. Да, да. Е, интересно ми игра. Толкова много неща има да се правят, толкова много нива, толкова много неща. Не може, примерно само на тоя хел мога да играеш с някакви седмици. Да това са различни работи. Аз примерно, когато минем всеки дънжен и всеки райд, който вече, защото ние много неща сме минали, защото не сме играли с игрите, аз няма играем повече след това. Докато не излезе нов сезон и нова игра. С 30-те всеки години излиза и ще си имаме нещо, което като излезе нещо ново ще се цъкна. Аз така си го представям. Добре. Ти какво мислиш с нея? Да, абсолютно. Ние до сега обаче не сме минали нито един райд или един дънжен. Така ли? Или сме минали дънжен? Май още не сме. В смисъл с тебе, с тех сме минавали един... Не, райдовете са лесни, някои райдове са лесни. Те се минават с бос на края. Ага, но те това ли сега е дънжен? Това е дънжен, да. Но това с тая е райд май. С оная кали. Слежи си? А на мен? Аз нямам светлина. Но тук лека по лека трябва да се слизаме някакво такова ли? Мисля, че точно това е, защото са, точно ни е поснало да не умираме. Като слизаме, така че не умираме. Ти къде отиде? Ще е на то. Не, тук съм. Някаква дупка паднах. А ти си по-нагоре? По-надолу. Не мога да видя къде си. А, да, отдолу си под мен. Гледай, брат, не знам каква тази дупка. Аха, ама ти знаеш, че аз не виждам, бе. И аз не виждам. А не, аз, моето брат не се си добре, виждам. Ой! Е, тук сме, брат, тук. Е, тук сме. Аз къде съм? Аз по-не слизам. Ле, спаднах много надолу. Край. Тома, оцелех! Падаме, чак... чак долу съм и оцелех. Но yeah. Би то, някак му би. И ти ли умре? Може би трябва да ме... в дъжки не... Черен кръсти. Иначе оцелях, ама някакви ми гръмнах. Айде, вен тук, не? Да, се знам, не те. Толкова ли бързо се убите? Но това е кръв ли пълно ли сега? А това е много трудно нещо. Никакъв бос има там. Това беше супер лесен. Сравнение с тия. Абе, пак правиш много демидж. Знаем ли какво трябва да се направи? Че е поне да тракваме квеста. Мога да нещо никъде. Надолу сме. То няма квест.
Просто трябва лека по лека да експлорваме нивото, да разберем какво трябва да се прави. Добре. Наистина това тайпан колко е силно, брате. С един инструм от самако ще те отпихме това. Не, тук някакъв май еко демидж. И те завиват по край това. Още е имун това, това мизерия. Що? Тук отгоре нещо свет някакъв огън. Къде? А, може би трябва да станеш е там. Къде? Е там в другия край има едно такова, дето е колкото и мен е тук. Може би там трябва да станеш. Чакай да бъдам към майка. Не сме така, се махнем. Може би сме надолу, ела на тук. Това е големчко, а? И все още си ни е заключено в прераждането. А това где? Ето тук нещо стана, брат. Оу, асансьор някакъв. Аз съм тук на някакво друго место, братле. Пак с чак долу, супер много надолу падна за ето. Ми тук през това минах да видим какво е, но нищо не става. Ти ти шива така бе, гледай. Гледай какво е, какво е това си. Е, тук ела. И това е сансьор долу. Не, тук не смазва. Нека спешъл ти беше. Това е същото, но няма такова. Добре, надолу сме. Ти е някакъв панал много, братле, е супер смешно. Леле, братле, къде си? Идвам. Ако се бих с някакъв бос, е. Тук е някакъв друг бос. Не си така се бих аз, с това се бих вътре. Добре, понеже си виж, че нищо не се случва, дай да ходим надолу. Викам аз.
Не знам дали сме надолу, хора, не трябва да завършваме yep. нещо. Ако етажите тогава сте за мама, аз не. Що ми дава сте за имаш ли лице багна и паднасеш се? Тук може да още малко такова на салона. Тук няма спадна, защото има демидж пак. Много ме кири как слизам супер надолу сме за. Представиш ли това може цялото да скочим и да паднем право долу? Дали? То пак така е направено, нека си да не мога изчислиш, ако паднеш и изкривиш. Аз пак по-надолу излизам, да знаеш, още по-надолу излизам. Май вече. Представиш ли е още надолу? Не има повече надолу. Аз май се прибах. Да и аз. С тър. Тук някъде ще има нещо за качване си. Това вече е у подножието. Добре, нямаме цел. Turn the blades of enemy against them, Necropolis. Освен сега се качваме нагоре по. Еми. А там не, долу виж, пак има нещо, виж долу. Май сме още по-надолу, брате. Гледай долу има някакъв бос, най-долу виж. В средата. Долу в средата. Виж от Ардек спорваме. Все пак си мисля, че сме там надолу, братле. Това е асансьор между другото, може да се качваме. Кое? И това. Може би трябва всеки една кула да убиеме боса в кулата също. Може, ама то те се търси. Аз го убих два пъти и два пъти се появих. Какво ми напри на тези момчета? Не, ти ги напри, аз лично напри. А, ето тук нещо. Я по топа е му. Тук има някаква кожена врата. Да, не кожеш. Нали? Значи всеки един от тия кули има е тоя бос. Значи трябваше да започнем отгоре. А дали трябва да започнем отгоре надолу? Този кули не му свети там. Добре, пара се качвам тогава. Това седи там, а? Може би, защото аз сме били първия. Абе, това къде тръгнаме? Това яко нагоре се качи. Къде е? Не ще се сбъгя ви. Абе, ти бе бутна обаче, точно.
Трябва да скачаме. Добре, ела тука. Гледай, гледай. Е тука. Дори не те виждам къде си. На карта. Малко по-надолу са. Умрех като куче, брат. Добре, я, ако умрем и двамата ви ми къде ще ни пусти, без това нищо нямаме прогрес или, или имаме някакъв прогрес с мобилни ви. Не знам. Аз вече паднах много много надолу. Пак само под ножието да е... Айде, падам, умирам аз. Да умрем, а? Е, сега идвам 40 секунди и я спомням пише. Ама да умирам ли аз? Ето я умрех. New objective. Necropolis. Necropolis. Turn the blades of the enemy against them. Добре, пак сме горе. Най-горе ли сме? Така. Опа. Да, заеми си. Те са по 5 люди. Конца. Нами студено. Какво? Пари ли? Пари плати и за това? Еми, тея флагове пица се купуват сеш. Не, не. Флагове ще плахна. Май. Освен ако тогава... Те, които си купуват, не са такива, които мога да слагаш където си искаш. Ето, виж какво пише. Да. А. Първото е А. А, те трябва да изчезнат, си тикс. Значи, когато изчезна е това отгоре, сме минали нивото, всъщност. Така си мислим, всъщност. И затова това долу беше имюн, защото ни подсказва, че нещо не сме направили сигурно. Добре. Ето, А. Може би А означава едно. Чак долу ли да е? Къде? Долу. Не съм скочил, ти скочи ли? Не, до тебе си. Имяр? Да, видно. Халоу! Иди, ти видиш умрех. Какви сте толкова си най-тоя? Дали си изчисти това АТОА? Още е горе. А, е, тук е някакъв бос, ела. Кожен? Ето, взимам му кръв. Ние явно не сме го убили само. Сега сигурно Ато е изчезнал. Сега представя, че съм прав. Е, не. Е, тук трябва да дойдем. Я бе, нещо става ли? Стой. Да, може би като отидем там ще изчезне Ато. Ма не, защото това би трябвало един човек да го мога да го прави. Е. Ето го пак се появява. Аз ти казвам, че два пъти го убивах това. Много кеф къде, като ги измаш така с това. С ръката им спираш движението също. Ето, Ато не свети, братле! Или свети? Май по-малко свети. Бе. По-леко огромно беше. По-малко светеше, или? Не. Просто го виждаш. Виждаш на го, виждаш станция. А, бе, и мизерник. Е, това направено е това, за да мога го погледнеш, бе. Ева да видиш. Мизерник, бе. Его пак това се появи. Свети, зей. Я бе мизерник, я бе мизерник. Ето
А, стига толкова. Какво? Ми тази не губи. Добре, дали трябва на братле, не знам. Другия вариант е да видим по интернет. Другия вариант е да експлорваме и да... Как се убива? Абе, все пак си мисля, че по-малко свети от другите, бе. Не, свети си пак също. Мимето къде е, бе? Какво прави? И те беха нека да пазаруват нещо. До пазарчика да нека отидеха и нещо да се мотаят. А ние по някакво време ще пламе да гледаме Аватар. Тук с някакви приятели. Аз исках най-макса, ама то всичко е взето и... И така го видим, ага да го видим. Това толкова стенкия, това камера за този тип Аватар да го видим. Само вау, не знам какво. Не знам, аз не съм чул нищо. Нищо, което чух, което... Ама, ако си чул нещо за филма, не каза. Не. Не, нищо лошо. Мое, нищо хубаво, нищо лошо. Абе, е хубаво. Моя колега, който я обича сравнително средно хубави филми. Не е някакъв ценител, обаче не е тапак също. Не хай са някакви тъпоти. Каза, че защо очакваните са му били нула, нали, от този филм. Каза, вика, 3 часа е бати кефа. Вика, постоянно е бати якия филм. Вика. И аз исках, щом той вика. Значи ще е някакъв. Така, след малко трябва да легам аз. Мисля, че е достатъчно игра, нали? Добре, ело да ми случайно най-надолу. Е, не е най-надолу, за къде е най-надолу? Аз виждам тия букви на всекъде. Добре, не е най-надолу. Не знам. Значи има букви на всекъде, има тия кули, всичките имат букви. До някакви... Тие трябва букви, трябва някакви да ги обезвредиме. Дали не се започва най-отдолу? Защото защо да има тия знасиори иначе? Ами за мога да се качиш, ако паднеш. Така... 38 убийства. Факт, ако ми вземе пари, ще го напием. Не бе, то те вече ги взел, може би. Черепа е, я да видя, в инвенторито бързо проверявам. Аз те ги купувам по принцип. 3 ми е вземало от 10 хиляди. Пак не ми да. Еми затова се слагат, нали, трябва да преценяваш кога има нужда да сеш. Добре, аз сега отивам да, тогава си отивам до това, до хелма там да се изпълним това, което иска. И си лей. Добре. И аз застани тук на това, бе. Е така, да си направим една снимка. Че е не ме бути за... Ха-ха-ха! Айде, бе! Але! Си я правиме снимка. Але! Панали. И аз да стане тук да бъде се правим. Добре, аре от тук тръгваме, от тук от центъра и който стигне най-долу, най-бързо печели. Абе, то не мога да паднеш дори да искаш, бе, тия шипове да спират за... Не, мога да скочиш. Е, тук мога, е, застане тук, е тук да стане. Чакай, бе! Не, бе ти. Не на шипа, настрани. По-на тук. Не на тук. Не! О! А, оцелех, бе! Е, това е, падам, бата. Пак оцелех. Абе, аз явно не умирам, като ми падна. Жив съм. Не, падаш, ама зависи колко. Не би... Не! Не би го направил.
Оп, без искам я спаме. Виж, раждане бе, имаме едно раждане май. А не. Ето, 38 години си получил от тебе. Precision kills получил от тебе, всичко получил. И... всичко важно. Асистовете са най-важни. Асистовете? Братчет, аре не мога да направи една мисия с мене, бе, аре бе. Да ти я си легнам. Ма аз нямам против, бе, аре. Ако искаш нещо да направим. За да изкараме тия серафки и да видя дали мога да ги изкараме. Добре, бе, айде. Къде отиваме? Телепортираме? Е, опустил съм го. Не ме ли виждаш? 563. Вчера беше 550 и нещо. Това си вече 60 нещо. Това на уле. Това на уле. Ама не бе, аз не стеня, бе, аз си ги разцъпам някакъв уле, ако сеш. Абе, треве. Тук са, какво беше това? Гледай, пак е сменил банер с някакво лъвче, такова българското лъвче. Ема, не бе, смени го, защото виж колко е красиво. Тоя лъв е супер грозен, това ме е много дразна. Ще обаче виж другото колко красиво се вижда. А моят са пък с тези векторите, бе. Е, твоето е някакво грижа ти за ебе. Тот свят, тот целият герой е някакъв Warlock гаден за ебе. Warlock с оръжие за ебе. Warlock е само на Warcraft, бе. Нищо друго не става за Warlock. От 2 часа записваме за 2 часа и 12. Я, я. Но това е някакво 60 гигабайта, че е за ебе. Все още не съм видел кора като моя от това. А ние какви телко ура отидехме там, да ще стана? Така. Топ дек. Аха. Да, не, от... помниш ли от това? Да, бе, да. Уай, играх, бе ти казах, че ти харесва, сега не ти харесва вече. Не бе, не бе. Окей, харесва. Ти ли лека съм аз заедно, бати баровец. А мене видя ли ме? Това не знам, коя беше ти от тия. Не загледах за аз, чакам само вас. Усрах на глата, имам вой дупка. Да, микрофона си е добре, така ли като го преместих? Сега е добре, да, не знам. Я да го сложим пак тук, да го видиш, се чува. Дали ще нещо, ще му влияе. Кажи, ако се по-добре ли ме чуваш? Или просто слабо малко? Това с PvP ли беше? Не. Това е такова. Questioning, мисля. Те ги стопяват направо за това. Много ми харесва, къде това е като те ще... Дял си това в филмче, как се кажеш? Дете в космоса с това. Детската. Как се казваш това? Treasure Planet? Да се казваш. Да. Стой, по кой стреля, бе? И аз не виждам никой. Какво стреляме? А, те са паузи отгоре, бе, супер много. Те ги стопяват, аз докато видим това. Движима ли се, какво става? Не се движим още. Да, аз съм нагоре. Това ти е огромния кър. Не беше нагоре. Ти искаш тук гир да вземеш, това е грама. Не бе, имам просто някакъв квест, който е... Всъщност то не е квест, той е квест за това Мордена Уепа. Не искам само да видя как се харчат тия патрони, това е.
как се качат тия серафки, това искам да видя, нищо повече. Да, бъдем бе. Обаче е следващата част на квеста е свързана с това и защо до сега да го бих видел. Това чак днес. Ама аз имам ли тази част? Имаш ли? Супер. Ето, аз сте просто да си изпълнява квестовете си, ще си... Не, не. Интересно да е едно пица. Ако някой нещо скъпи. Не кажа, че това кажа, че това оръжие нека се протъпи. Ма ни въобще е оръжие ли такова, ме? Ето това е ето Морден, а Уепън това е за някакво просто оръжие. Легендарно, нищо повече не има. Допълнено силен, бе. Колко кръви имаш ти, бе, за попали. Тъпът му фанах, тесно. Толкова време. Толкова време бих и аз това взел. Не ще да го бил, бе. Аз сме в техния кораб, така ли? На кой? Или не знаеш, е това в вражеския кораб? Май нещо такова? Комплекът е окей си. Идам сега с вас, не знам. Няма тук. Ще забавих да. Ние ако да отиваме, те ще си ги стопили сигурно. Да. Топ. Ако бихаме? Не, то стъпи нещо и... Аз го стих, че ще прави нещо, ма служи такова за кръв и пак обърт. Как мога тази мисия да играеш повече от едните? Нон-стоп я играят. Според мен. Какво ви прави това?
бяха... Ди, то ме е някакъв дрон ме уби, брате, също. Това му много иска да го убие този дебелия. Той е още тук. Той има два дрона да бери да е. Аз не знам какво трябва да правим. Не сега. Така как говори то, ми напомня на Monster Hunter също си. Аз не чул Мишо да говори. Кой говори? Мисията нещо. Само не Мишо. Диалога трябва си. Ти имаш, може би. Е, не е на 0, за съпършно. Моето е на 1 или на 2. Това нещо вика, еди, какво си, Guardian, нещо се прави интересно, някакъв пиратски глас. Диалог ми е на две. Там, но нещо се спъти бил. А някакви минали са и тия неща на земята, които са? Не, май. И с тия лилави трябва. Catch crash. Значи не знам откъде ми бият, ама направо. Чак си скрих под дека, сеш се. Клекнах под него. Лекто Пондър, бе. Слушай, бе. Да това това е. И сега тук трябва да... Сега тук ще има нещо. Виж как некъде ходят. Second training, защо? Ама не бе, това е. Това е. Те ми си се е такива. Минават си това, некъде кубоса и това е. Изех ли... Ето, map fragment. Ето, вземай го. Map fragment ми даде. Mm-hmm. Което е нещо, което ми трябва. Къде е? Ето го. ID9 ми е дал. И ето сега вече. Сега някакво може.
отгоре на лайпа не гледаш? Не. Чак, нищо не гледам, не гледам кой стоя. А, аз съм на последно место, бе, брат. Аз? А? Не, кой бе? Излизам. Е, бех. Аз бех. Давай, давай. Така. Мод на лайпан, серъв, чески, значи все още не съм го чувствал. Edition Buried Treasure. Loot Expedition Buried Treasure and Defeat Combatants in the Castle. Това е нещо. Аз съм на 14 от 54 степен на морда на лъпа. Да, е. Ето в Seraph Chest. Ето аз имам в Seraph Keys код 500 от 500. Къде, сега. Къде се случва с Unlocking-а? Сега, сега. Трябва Seraph Chest. И трябва да имаме... Ще видим какво беше сега. Стара чарта. Айде да видим, тук нещо ни дава. Нещо мигат. Може би тук трябва да има нещо първо. Яко мигат на тия. На това хелм. Кораба. Трябва да имаме treasure map, мислям, че. Или серъф, че не знам. Това ще има. Въпросът е, че имаме и двете итема. И двата итема. Едното е map fragments, а другото е какво беше. Кой беше другото? Seraph Umbrella, не, кой беше другото? 2000-то име, Seraph Codes. И сега с тия двете неща се прави... се прави нещо. Не знам. Дали? Сега ще видим някъде какво трябва да е. Освен е тук, това нещо. Мига ли ти? Мига, те. Ето. Star Chart, я имам какво мига. То тук винаги мига. Ако се отключат на такива инграми, такива такива. Да, да, ми... тъпата помпа не получи имам да... Не помпата... А друга, къде мигаш? Още нещо мига. А... капаната почта ми е за... Май. Добре. Сега, къде го гледах това? Нека да го четех. Инвентари. Нека друга е. Защото аз смета го следвам. Ви трябва да видим къде е. А ето. Use 500 to open block Seraph chest at the end of the highest battlegrounds. Значи, това е. Тук. Map fragments имам. И... така, ето бе, сега сетих къде ми го даваш това. Е тук го даваше. Като натиснеш Q на квестовете. Не Q, ами Tab. Или аз вече заспивам да е Tab. Квестовете, мозъка ми не работи. Ето го. Ето го това. Legacy Captain's Atlas. Captain's Atlas, не си там. Някаква книга е нарисувана на квест. Виж са. Да, е. И са видели, че имаме мога да направим тази карта. Даже две мога да направим. Виж. Аха. Както е това... Аз имам 49 от 50 map fragments. Още един фрагмент ми трябва. Те къде падат, те? Не бе, map fragments трябва само 5 бе. 40. Не ми дава 49.50. А, аз имам 320 от това. Treasure координат. Да, ама отгоре мап фрагмент ми е 49.50. Мап фрагмент ми е на мен 11 от 5. 5, като ми трябва, аз имам 11. А Treasure координат ми трябва 60.
И показва къде е това тоя чест, който трябва да намерим за другата мисия ли? Трежър, ма какво се сменя това, бе? Аз нещо... Добре, това остана. Го имам вече трежър мап. А ти нямаш, така ли? Все още не го даде. Треми още едно... Такво. Ами не знам откъде падат. Аз имам 300. Трябва да... И сега пише Expedition. Хубай. Добре. Ще го видим друг път. Ще го видим. А те фрагменти откъде падат? Пак ли ток от тази мисия? Ми не знам, къде съм ги вземал. Че да видим, не имам никаква представа. Откъде имам 300 аз. Никаква представа. Или от Vanguard, или от Балига, не знам. Но определено, аз тук не съм играл нищо на този кораб. Всички тия мисли са играл ти, не съм играл изобщо. Значи не е от тук. Нещо от друго някъде са. Ето, Vanguard Orbital Command. И не се кога такова. Преди си, значи това беше някакъв райд. Дето играхме сега ние. Не райд ми дънжен, така пише. А райдовете пише 1-6, нали така? Значи това е било дънжен. Арена пише, две арена пише на тея. На това на... Не, това играхме сега, дето беше с... Саурон кулите долу-долу. Да, това беше някакъв дънжен, да. Те са по-различни. Дънжен, да. С няколко нива, с някакви такива. Също има, също има, ама пише само от 1-3 човека. Значи дънжен е с 3 човека. А райда е с 6 човек. Mm-hmm. До 6. Значи е било дънжен. А всички ти, които беха червените кръщчета там. Ей, ги кампени, пак мога да са нещо интересно, ако трябва да играем. Не така. Добре. Ето. Значи, да, обаче много интересно сега ми дава, това като пише Highest Battleground, ето ти си играл, че си играл Tier 2, не знам си какво. Пише, your team must have at least one weapon capable of stunning unstoppable champions. Какво значи това? Еми, има такива модове, ето стънват, аз дори май имам някакви, ама това... Не, я ти го имам, защото преди това ми го, не ми го пишеш. Преди това ми беше очервено това, защото... Аз си откол за стън някакви неща. Уш. Значи може би това е. Може. The Dawning. Толкова много тъпоти. Не, не. Кое? Defeating Lucian Hive Lightbearer or champion with your finisher pulls heavy ammo. Браво. Това е явно за новата мисия, тая, защото тия Lucian са такива, нали? Какви? Епа, тия Hive Champion, това са от новата мисия. Понеже това сега те ти го казвам, те, нали има модове, които са сиви и модове, които са зелени такива, зелено-сини. Да. Тия зелено-сините модове, всичките са от твоя тринке, дето ги, да си ги избираш там. Като тринке, дето е това. Как се казва? И един от тия модове
нещо за Hive Champions, да ги стън, да ги пускат Heavy Ammo, като ги убивам с финишър. И сега си го пуснах, защото явно това ще е най-актуалната. Аха. Това е доста добро. Ми да. Тъй като си гледам, аз си виждам по-моръчно. А те гифтове ни трябва да разнесеме до края на тези 7 дни ли? А, не знам колко дни са. Пише, че той е вент. Нали да долнинг е той или това друго? Да, но не знам колко време оставиш. Пише, че свършва с 7 дни тук в квестовете. Добре, еми аре аз да ходя додолу да видя какво става. Аз си продължавам салти неща и си продължавам.